голямата оранжерия в Първомай е домакин на открит ден на Синджента България за зеленчукопроизводители от страната. На дневен ред са доматите. 4 хибрида на Синджента, един от които е нов за България, и 4 нови продукта за растителна защита – 2 инсектицида и 2 фунгицида. Изчерпателно представяне на иновациите и влизаме в оранжерията. Тук всеки от участниците в срещата може да види на място как изглеждат доматените растения от 4-те хибрида, опазени по технологията на Синджента. Ето какво научаваме за всеки от хибридите. За панекрата, хибрида, който предлагаме на българския пазар от 3 години, ще кажа най-малко, тъй като той е познат на повечето български производители. Характерното за него е много високия добив, потенциал за висок добив, който притежава хибрида, наистина при всякакви условия, въпреки че днес можем да видим производство на хидропоника. Панекра се отглежда много добре и много добре се развива върху земя. Освен че е характерен хибрида с високия си добив, той има много добра устойчивост на болести, също така на нематода, на кладоспориум. Панекра се отличава и с най-едрите домати в своя клас, като доматите минават над 500 грама и също така равномерното залагане на китки от първа до 7-8, както виждате тук в момента. Следващия хибрид, за който искам да кажа няколко думи, това е Громира. От 2 години, тази е втора година на българския пазар. Характерно за този хибрид е наистина подобрения вкус, който притежават плодовете, а също така и тяхната изравненост. Изравнеността е много важна както за производителите, така и за хранителните вериги и супермаркетите, които наистина залагат на малко загуби при сортиране. Следващия хибрид, който представихме днес, това е Мамстон. Мамстон е розов хибрид, който предлагаме на български пазар от миналата година и той така много бързо навлезе на пазара и зае своята ниша. Мамстон е средно ранен, но се характеризира с мощното си силно растение, което позволява и много добре запазва плодовете. Средното тегло на плодовете е над 250 грама, като отделни плодове могат да достигнат и 400-500 грама. Характеризира се с атрактивен розов цвят и с много добър вкус, който е важен за консуматорите на българския пазар. И не на последно място, бих искал да представя новия хибрид, който е устойчив на два вируса, на бронзовост и на доматена желтиница. Това е хибрида Vitelio. Може много лесно да бъде разпознат в отделни оранжери, когато се отглежда заедно с други хибриди, тъй като той е с много тъмно-зелено отцветяване на листната маса и наистина много силно, много мощно растение, много здрав хабитус, много мощен хабитус. Освен характерното за него, че е устойчив на вируси и последните няколко години наистина вируса на бронзовостта беше сериозен проблем, за него е характерно и наситения червен цвят. Това е, тъй като знаем, че консуматорите на пазара, не само на българския, а и навсякъде, купуват със своите очи, е много важно наситения червен цвят за крайния продукт. Също така и много добрия вкус. Много добрия вкус е като допълнение, като бонус на производителите, съответно, които произвеждат и доставят до магазините този хибрид. Освен хибридите, които представихме на производителите на днешната среща в Първомай, също така представихме и 4-те нови продукти за растителна защита, 2 инсектицида и 2 фунгицида. Инсектицидите са Афърм и Волиам Тарго, които вървят ръка за ръка последните няколко години при производството на домати. Волиам Тарго се препоръчва за използване в началото на вегетацията за пълен контрол на повечето вредители в доматите в началото на вегетацията. Афърм, тъй като притежава много къса вегетация, е много добре и се препоръчва да се използва в края на вегетацията. Афърм е един много силен ларвицид, който се характеризира с това, че контролира всички ларвни стадии на доматения миниращ молец, което е много важно за по-силния контрол в доматите. Той притежава много силно трансламинарно действие и също така бързо контактно действие, което позволява на самия продукт много по-бързо да навлезе в растителната тъкан и по този начин да бъде предпазен от слънчевата радиация или от измиване от дъжд или роса.
За Волям Тарго бих искал да кажа, че това е един наистина широкоспектърен инсектоакарицид, който еднакво добре се справя с гризещи неприятели и с акари. Волям Тарго притежава и налага един много сериозен контрол върху всички стадии от развитието на неприятеля, по-точно от яйца, ларви и възрастни. Също така на днешната среща бяха представени и двата нови фунгицина на Синджента, които от миналата година се предлагат на пазара. Това са Ортива Топ и Цидели Топ. Ортива Топ е един широкоспектърен фунгицид с две активни вещества, поради което притежава комбинирано действие и по този начин е сведен до минимум риска от поява на резистентност. Той контролира доста патогени при доматите и едно пълно решение по време на вегетацията със своите 3 дни карантинен срок е много гъвкав по отношение на приложението и позволява приложение през цялата вегетация. Другия фунгицид, който беше представен днес на среща, това е Цидели Топ. Въпреки че Цидели Топ е основно насочен към тиковите култури, основно при краставици, дини, пъпеши, тиквички, той също така има своето място и при домати. Основният бонус при този фунгицид е това, че той има регистрация при 5 основни болести при тиковите култури, което не се среща за момента при нито един фунгицид на българския пазар. Основното предимство на Цидели Топ е неговото действие чрез газова фаза. Това е много важно, особено за култури като краставици, които развиват много силна листна маса и по този начин е много трудно проникването на фунгицидите във вътрешността на растенията, но поради силното си действие чрез газова фаза, Цидели Топ успява да се справи с 5 основни патогена при краставичното производство.